Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, очи святи и праведни, погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син. И благослови ни и помилвай ни, Господи, имаме нужда от Твоята милост. Нека Твоето милосърдие да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни и да ни освободи и очисти от всякакво зло. Молим и Те, благослови, освети това събрание и опази това събрание от слугите на дявола, от магиосници, от антихристи, от лъже христи, от лъже пророци. Господи, помилвай ни и бъди с нас и с домовете ни. Ти знаеш, че на това място сестри и братя предлагат своите нужди на своите деца, на своите сестри, братя, бащи, майки. Молиме Те, Ти си всемогъщ и вездесъщ Бог, разреши тия проблеми. Господи, покажи милост за сестра Розалия и за нейния дом. Милост, Господи, за Криси, развържи и освободи от това нападение, от това зло. Моля Те, Господи, за сестра Здравка и за нейния дом, за целия дом. Молиме Те, Господи, за сестра Цецка и за Николай и за техния дом. Милост за съвършено изцеление на Петя. Милост за Димитър и Иван. Благослови ги, помилви ги, утеши ги. Милост за брат Сашо Александър. Промисли за бъдещето му и целия му дом и род и племеницата и укроти и помилвай. Молиме Те за сестра Полина, за да си намери съпруг, да се ожени, иска да има семейство. И за такива молиме Те за брат Дахил, който някъде проповядва и благовества. Така Те молим и за всички други благовестители, за всички, които проповядват Словото Божие, за всички, които посещават църквите. Но Те молиме, помогни ни да не бъдем само слушатели, но и изпълнители на Твоето Слово. За да имаме добър успех където и да идем. Господи, събуди ни, защото ето трети сън ми даваш, че църквите спът. Ние Те молиме да ни събуди, защото това означава, че младоженеца иде, да не ни намери за спали. Господи, помогни ни да бъдем будни и да Те чакаме. Ето ние Те чакаме сега на това събрание да дойде с помазание, с сила, с силата на изцелението, за благословение. Моля Ти за брат Иван и за сестра Мария и за тая Йорданка, укроти духа й. Господи, да настане и там мир. Милост за Кирил и за сестра Ивана, за всички ония сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, с селия. И цери ги, моля Те, Ти си мощен и силен да ги цериш. Молиме Те, имаме нужда от Твоята благодат, без Тебе нищо не можем да сторим. Затова Те молиме, дай ни, Господи, благодат за хваление, благодат за получение, благодат за благодарение и благодат за изцерение и отговор на нашите немощни молитви. Ти знаеш, че ние сме хора от плът, немощни и слаби, ние Те молиме и за тия души, за които сме се молили по домовете. Молиме Те, Господи, за Соня, помилвай, вдигни от леглото, благослови и дъщеря й Светла, моля Ти за съвършено изцеление на Здравка, молиме Те за изцеление на Николина. Благодарим Ти, че е станало от леглото, сега укрепи здравето и силите. Господи, благослови и Георги Чакалов, не знаем какво става с него, но освободи го, ето той се кае за делата, които е извършил. Ние Те молиме, Господи, да бъдеш милостив наистина на тия, които много си дал от него, от тях много искаш. Но бъди милостив, той е бил Твой служител. Развържи го, освободи го този демон, който го мъчи. Господи, благослови нашите брати и сестри, които са по чужбина. Брат Антуанет го пази от всяко зло. Брат Васко го изцери съвършено. Брат Петко, Господи, благослови ги.
Молиме Те и за техните роднини, за всички оние, които са по чужбина, за Хавина, Господи, дай съвършено здраве и помогни да си намери подходяща работа, за да не страда. Господи, смири се за тие, които са по домовете, по болничните легла, там където са, посети ги и моля Те за брат Радослав и цели крака му, моляме Те за брат Радима Гърция и за сестра Иванка, укрепи силите и здравето и мир дай в душите им. Господи, на всички, които са в Гърция, които са в Испания, Португалия, във Франция, молиме Те, Господи, за сестра Йорданка в Лион и цери сърцето и дай съвършено здраве. Милост за брат Никола и Роси в Чехия, милост за Данчо в Швеция и Красимир в Швеция, милост за брат Георги в Финландия, пази ги, помага им, те са странници в чужди страни, бъди милостив към тях, помага им, Господи, и пази ги от зли човеци, пази ги от всякакво зло. Сине Давидо, смени си за нашата малка страна България. Сега те молим и за тия избити в Египет, толкова много народ, ние те молим да опазиш, както християните, така и мюсулманите от зверствата на тая ислямска държава. Ние те молим от тия нечестивци да ги разкриваш, изобличаваш и да съсипеш това, тая държава на злото, която избива християни. Защити децата си в Египет, в Сомалия, в Нигерия, в Северна Корея, в Индия, в Китай, където се преследват твои деца. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, давай им крепка вера да издържат до край, да бъдат смели и твърди до последния си дъх, да не се отклонят от вярата и да наследат венеца на славата през вечността. И на нас ни дай сили да устояваме, Господи, да не би да загубим вечния живот заради земни придобивки. Моля Те, опази ни да не се подхлъзваме наляво и надясно, но да вървим по Твоите стъпки, колкото и трудно да ни е. Благославени, помилвени, моля Те, благослови всички Твои служители. Днеска църквата си спомна за свети Климент Охридски, благослови студентите в университета и всички свещено служители да помнят подвига на този човек, който е подготвил 3500 свещеници и учители, които са пръснали Евангелието, а и азбуката, която той е реформирал от глаголица в кирилица, да можем ние да четем и да пишем, българите, благодарим Ти за този човек, който Ти си го издигнал и си го употребил в България. Молим Ти, издиги мъже и жени, които да проповядват Евангелието, да разнасят благата вест и обличай ги във власт и сила. Господи, да действат със силата на Святия Дух, придружавай благовестието им с помазание за изцерение, за освобождение от демони и от бесове. Господи, помилвай ни, молиме Ти за този съдия Алексей, промисли за неговото спасение, за спасение на душата му, подари му спасително покаяние. Молиме Ти сега, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, благодариме Ти. Амин. За салона на Булина Ливада виждам легла шахматно разположени, обаче са прави. Няма никой. Прави да стане. Дай ми такова, дай ми нещо за... Теснарка или такова. Благодаря. Може действенска да тесна. За брат Петко, кости трева. Какво? Коси трева. Коси трева. Еми и трева, занимава се с трева. Лежа не. Калина. Виждам една покрита каляска, тъмна каляска покрита, обаче има стъкла, виждате.
За Никола и Роси виждам една моторница покрита с видео водоем. А, те обикалят, работят. Да. За избитите християни и мюсюлмани чувам, мене гониха и вашите гоните. Мене гониха и вашите гоните. Така, за Климент Охридски, споменавам името на Климент Охридски, бъдете като него. А, да бъдем точно като него. Панчо. Какво? Брат Христо, аз да не си да подпишем. Сестра Ваня, защото тя после си отиде и аз да не го отпишем, да разпишем, дай ти е пари. А, добре. Казвайте. А, за брата Хил, да, поместител. И преди ми се е такава влага в сърцето, обаче чувам. Трябва да бъдат двама. Това чувам това. Още един турчин да се молиме да ги употребявам Господ между турците. И за като може за брат и сестрите в чужбина, за Финландия май беше. Георги. Сега ще го кажа. Ще има съблазън. Или може да има или ще им се предложи има, съблазън. Има. В смисъл не такава съблазън. Това е между хора, които са непокаяни и има проблеми. Трудно е в чужбина. Вярващия човек попада между невярващи хора, за тях живота е съвсем друг, да се напият, да правят глупости, макар че аз, колко знам, в Финландия е било дълго време сух режим, но той е доволен сега от работата, от работодателите, от хората. Вика там, хората са толкова кротки, спокойни, възпитани, няма да чуеш вик, няма да чуеш вик, някой да викне. Само ние българите, ако има италианци, се чува голема гюрунтия. Да напусне Содом.
по-голям град. Бил е малък някога, но сега вече е заселен с много народ. Слава!
песен Слава, слава, алилуйо, молим Отче. Евангелие от Иоанна, 14 глава. Да се не смущава сърцето ви, вярвайте в Бога и в мене вярвайте. В дома на отца ми има много жилища, ако да нямаше, щях да ви кажа. Отивам да ви приготвя място. И кога иде и ви приготвя място, пак ще дойде и ще ви взема при мене си, за да бъдете и вие, дето съм аз. А където отивам, аз знаете и пътя знаете. Тома му рече, Господи, не знаем къде отиваш, а как можем да знаем пътя? Каза му Исус, аз съм пътят и истината и животът. Никой не догожда при Отца, освен чрез мене. Да бяхте познавали мене, щахте да познавате и Отца ми. И от сега го познавате и видели сте го. Филип му рече, Господи, покажи ни отца и стига ни. Каза му Исус, толкова време съм с вас и не си ли ме познал Филипе? Който е видял мене, видял е отца. И как ти казваш, покажи ни отца? Не вярваш ти, че аз съм в отца и отец е в мене? Думите, които аз ви говоря от себе си, не ги говоря, а отец, който пребъдва в мене, той върши делата. Вярвайте ми, че аз съм в Отца и Отец е в мене. Ако ли не, то на самите дела повярвайте в мене. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене делата, що аз върша и той ще върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца си. И каквото поискате от Отца в мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Ако поискате нещо в Мое име, аз ще го направя. Ако ме любите, опазете моите заповеди. И аз ще помоля Отца и ще ви даде
друг утешител, за да пребъдва с вас вовеки. Духът на истината, който светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава. А вие го познавате, защото той с вас пребъдва и във вас ще бъде. Няма да ви остава сираци, пак ще дойда при вас. Още малко и светът няма вече да ме вижда. А вие ще ме виждате, защото аз живея и вие ще живеете. В него ден ще разберете вие, че аз съм в мой отец и вие сте в мене и аз съм във вас. Който има заповедите ми и ги пази, той, който ме люби. А който ме люби, възлюбен ще бъде от отца ми. И аз ще го възлюба и ще му се явя сам. Юда не Искариот му казва: Господи, що е това, дето искаш да се явиш нам, а не на света? Исус му отговори и рече: Ако някой ме люби, ще спази Словото ми. И моят Отец ще го възлюби. И ще дойдем при него и жилище у него ще направи. Който ме не люби, не спазва словата ми. И словото, що слушате, не е мое, а на отца ми, който ме е пратил. Това ви казах, бидейки с вас. А утешителят, Дух Свети, когато Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, що съм ви говорил. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз ви давам не тъй, както светът дава. Да се не смущава сърцето ви, нито да се плаши. Чухте, че аз ви рекох: отивам от вас и пак ще дойда при вас. Да ме бяхте любили, щяхте да се възрадвате, че рекох: отивам при отца, защото моя отец е по-голям от мене. И сега ви казвам това преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне, та повярвате. Няма вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят и в мене той няма нищо. Но отивам, за да разбере светът, че люби отца и както ми е заповядал отец, тъй и правя. Станете да си идем от тук. Амин. В дома на отца ми има много обиталища. Отивам да ви приготвя място. Къде е това дома на отца? Ние казваме на небето. А къде е това небе? Ако питате атеистите, те казваме: това е небето, това е въздуха горе, атмосферата. Звездите, но ние вярваме, че има на небето място, където пребъдва Всемогъщият Бог в слава, заедно с своите ангели, херовими, серафими, власти и сили и с едно огромно множество, казва апостол Йоан, което никой човек не може да преброи. И това са душите на ония, които Господ Исус Христос е изкупил и които пък са пострадали заради Христовото име. И те викат под престола на Бога: до кога, владико и святи и праведни, няма да отмъстиш на живеещите на земята? И Бог отговаря: почакайте малко, за да се изпълни числото на ония, които ще пострадат и ще дойдат след вас. Тие обиталища са приготвени за всеки, който повярва, че Исус е в Отца и Отец е в Исус, че точно Исус е Синът Божий. Ние знаеме от Евангелията, че се спасяваме по милост. Ние се спасяваме чрез вяра, че Исус е Божия Син, че е умрял като Агнец Божий за нашите грехове, принесен в жертва
и Неговата кръв е, която ни очиства и освещава и ни спасява душите. Но има едно нещо, което трябва да помним, защото не вчера или онзи ден дойде един брат и ми донесе една Библия и ме пита, така ли е, в оригинала, в Римляните 8 глава, 1 стих пише, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Само че има още половин стих, който го няма в неговата Библия. И той половин стих е за ония, които живеят по духа, не по плът. За тях няма осъждение. Но ония, които са в Христа Исуса и живеят по плът и не живеят по дух и не ги интересуват духовните неща, може да има осъждение. Независимо, че се наричат християни. И ние така трябва да говорим и така да проповядваме. Защото много християни са се заплели, едни в гонат пари, други гонат слава, трети удоволствие и разврат и казват, аз вярвам. Нали, един брат там от 50-та църква казва, брат Петре, аз уповавам на Римляните 1.8. А грешиш ти? О, греша много. Обаче, там е записано, няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Ама и в неговата Библия не пише допълнението. Които живеят по дух, а не по плът. За тях става дума. И тук Господ ни говори да проумеме, да разбереме, че Той и Отец едно и също нещо. И аз съм се страхувал, нали, когато чета Стария Завет, казвам, Бог, Отец е страшен, а Исус е много добър, като приятел. И съм го приял Исус за приятел. За много верен приятел, както пеем и тия песни, нали, че нема по-добър приятел от Него. Но Господ ми даде един сън да разбера, че Неговия Отец, след като съм приял Исус за мой верен приятел и съм се покаял, Неговия Отец е и мой Отец. И Неговия Отец е и наш Отец. И ние всички се молиме с молитвата Отче наш, обаче има много хора, нали, понекога, аз като се моля ли го на некой демон, вместо в Исус казвам, в името на моя небесен Отец излез. И демона почва да ръмжи и не ме гони, и реагира. И той, от който е освободен, казва, абе ти, Божи синици, защо? Еми как така в името на моя небесен Отец? Еми да, така е. Моя небесен Отец е вашия небесен Отец. И аз го питам него, абе ти как се молиш, Отче наш? Еми Отче наш, който си на небесата. Е, какво значи Отче наш? Еми татко наш. Еми той е твой Отец, и мой Отец, и вашия Отец. И това иска да разбереме, и апостолите да разберат, и ние да го разбереме, че Отец е в Исус и Исус е в Отец. И затова Филип го пита, покажи ни Отца. И доволно ни е. Филип е толкова време са бил с вас. Не си ли ме видял? Не си ли ме познал? Оня, който е видял мене, оня, който е повярвал в Исус, е повярвал и в Отца. Не може да вярваш в Отца, а да отвърляш Исус, както има много такива човеци, които приемат Бог, велик Бог, Творец на Вселената, но Исус не го приема. Казва, той е един учител, той е един чудотворец, той е един пророк, но не Син Божий. А тук в тази глава разбираме, че между Исус и Отец не може да има никаква разлика. Те са едно. Те са едно. Това, което Исус иска от нас, е ние да бъдем в Исус, както Исус е в Отца. И тогава Исус ще бъде в нас. И тогава никакво зло не може да ни постигне, ако Той е в нас. Какво може да ни се случи, ако Твореца на Вселената е в мен? Много хора може да ме заплашват. Крайна сметка може да ме убият.
но на душата ми нищо не могат да сторят. Нищо! Има един пример с живота на свети Василий, някакъв там управител го арестувал и му казал, ако не принесеш жертва на идолите и не се откажеш от твоя Христос, утре сутринта по това време ще бъдеш мъртъв. Свети Василий го попитал, имаш ли верни войници ти? Да. Ако някои от твоите верни войници го пленат и го унижат и го съмлечат гол и го пуснат да дойде при тебе, ти какво ще направиш? Ще го облеча с най-хубавата премяна за това, че той ми е бил верен. Така ще направи Господ с мен. Утре, като му убиеш, той ще ме облече в най-светлата премяна. Така че утре сутринта аз съм същия, но искам и ти да бъдеш същия. Това, което говориш, да го изпълниш. Но случило се така, че сина на императора се разболял. Казали му там в двореца, че има един християнин, който ако се моли за болни, болните оздравяват. Препуснали пратениците през нощта, пристигнали в този град. Отишли правоуправители, има ли такъв човек? Е, има, в затвора е. Веднага да отиде при императора. И така свети Василий бил освободен. Така че каквото и да ни заплашват, каквото и да ни правят, ако Господ е с нас, кой ще бъде против нас? Кой? Никой. Никой не може да бъде срещу нас. По-надолу Спасителя говори за това, че ще ни изпрати утешител. А преди това казва, ако поискате нещо от Отца в Мое име, ще ви даде. А на друго место казва, искайте, нищо не сте искали. И ние искаме дребни неща. А Той иска да искаме големи неща, които Отец може да ги направи в нашия живот, живота на държавата ни, в страната ни, в града ни. Но ние трябва да искаме как? С вяра. Апостол Яков казва, ако се съмняваме, нищо няма да получим. Нали, знаете, Исус казва, че и по-големи дела ще вършат уния, които вярват в Него. И сега наистина има по-големи дела, които стават, които хиляди се обръщат. Знаем и Сомалия, и Нигерия, и из Африка, и на други места. Стотици и хиляди се обръщат от и приемат Исус Христос, и излизат напред. И други неща, които Господ върши, Той е същия, Той е същия Божи Дух. Исус казва, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Ако, чрез Божия Дух. Ние може да говорим думи, да изговаряме, но делата ги върши Божия Дух. Върши ги Святия Дух. Ние може да гоним някакъв нечист дух от някой човек, но нечистия дух няма да мръдне, да излезне, ако Божия дух не е до нас. И не го вържи, и не го прати където трябва да отиде. Разбира се, бесовете се покоряват на Исус Христовото име, но ние знаем от опит, че Той, който употребява Божието име, трябва да бъде вярваш от повярвалите. Не само да кажа, аз вярвам Бога, но да е повярвал, че това слово е 100% истина. Да е повярвал, че той като християнин може да върши тия дела. Нали, знаете какво казва там Марк. А повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици, ще изпият нещо смъртоносно, няма да им навреди. Ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Но тия хора трябва да бъдат от повярвалите. Не само да казват, въобще вярвам, или както някои на мене са ми казвали, може и да е имало такъв човек, Исус Христос, но не е много сигурно. И този човек ходи на църква и той казва, аз съм християнин. Ама как може да си християнин, когато ми говориш, че може да е имало, па може и да не е имало.
Или е имало, или има, или няма. Не само е имало, но има. Има. Христос е жив. Това са от повярваните, които трябва да ги вярват тия неща. Ако не ги вярват, едното или другото, и проповядват, аз знам такива, които проповядват такива неща, и някои пострадаха, че не трябва да се изгонят бесове, това било за апостолите, не трябва да се говорят езици, не трябва да се полагат ръце и изцеление на болни, това било за апостолите, докато била написана Библията. А след като била написана Библията, не има нужда от тия знамения. Обаче точно Библията казва, че благовестието се придружава от знамение. И Исус го казва. Идете по целия свят, проповядвайте Евангелието на всяка твар. И тия знамена ще ви следват. И те ще следват. Но какво правим ние? Спим в църквите, не искаме да благовестваме, искаме знамения. Но знамения се дават, като отидеш да благовестваш на някой, да кажеш истината. Ето казвам ви, трети сън сънувам. Трети сън сънувам, но не казах ви. Тук една редица легла, тук още една редица, тук още една редица и там една редица. И всичко се е наредило и спи. И всичко спи. Втори сън ми се даде. Всеки от нас има стая и в стаята си спинка. Сега трети сън тая седмица. Намирам се в казармата. Много народ. Много народ. Обаче, като влизам в казармата и помещенията, всички войници са налегали и спът. Има една жена, Невален се казва, малко не стратаня приличаше. И аз отивам при нея и казвам, къде се намира дежурния офицер? За какво ти е дежурния офицер? Ами да го питам дали може да си спа дома, вместо да спа в казармата. Ами викам, не знам дали може. Ама ето и аз си мисля да ида па дома да си спа. Мислиме да спим. Какво казва за разумните и неразумни девици? На всички им се доспа. На всички им се доспа. А какво означава това? Че младоженица е много близо. Младоженица е много близо. И ние трябва да се събудим от този сън и да спреме да се препираме кой прав, кой крив, защото много хора погиват, нищо не знаят. Ние ходим некъде да се молим за някой болен, те не знаят нищо, горките. Не знаят кой да им каже. Кой да им каже? Ние трябва да им кажем. Условията обаче, за да вършим тия чудеса, е какво да направим? Да спазим Словото на Исус. Да го запомним и да го пазим, а не да го нарушаваме. И да казваме и да се препираме, това е такава теория, онова е инаква теория. Каквото го е казал Бог, това е Бог. Ние трябва да го вярваме, че това е така и ще бъде така. А след това ги предупреждава за Утешителя Святия Дух, че Той ще го изпрати. Иоанн Кръстител казва, аз ви кръщавам във вода, но иде друг след мен или между вас е Той, който ще ви кръсти със Святия Дух. И искам да ви кажа това кръщане, защото няколко думи. Първо има пастири, учители, които проповядват, че кръщението Святия Дух е станало един път на Петдесетница и никога повече не е ставало. Това е лъжлива теория. Лъжлива доктрина. Сестра Мара Димова на Виктор Вирчев, баба му, ми е разказвала, че са се молили некъде в някакъв дом. И една от сестрите започнала да се моли и каза, Господи, благодарим ти, че ние не сме като православните и католиците, които се кланят на немите идоли. Обаче Бог изпълва една друга сестра и тя казва, вие сте идолопоклонници.
И те знаят, ма Господи, ние не имаме нито икони, нито статуи, нищо не имаме, какви идолопоклонници? Вашите доктрини, с които изопачавате Словото ми, са вашите идоли. Вашите доктрини. Има всяка евангелска църква, си има някаква доктрина. И следва тая доктрина, която е противна на Божието Слово. Знаете какво това е? Идолопоклонство. Това е идолопоклонство. Ние не може да искаме да бъдем кръстени Святия Дух. Защо? Ами защото ще се кръстим с нечисти духове. Така ли? Не. Какво казва Исус? Кой от вас, ако сина му поиска хляб, ще му даде камък? Кой ако поиска риба, ще му даде змия? Кой ако поиска яйце, ще му даде скорпия? И ако вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на децата си, колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат. Но ония, които искат, не искат, няма да стане. И сега, проповедниците казват, събират се Пересятни и Божия църква и викат, кръсти, прости, очисти ме с кръвта на Исус и ме кръсти, и те се кръщават с нечисти духове. Какво означава тая проповед? Означава, че Исус дава змии на тия, които призовават Святия Дух. Той им дава змии. Им дава камъни. Им дава скорпи. Вместо да им даде Святия Дух. Другата лъжа е, че Святия Дух е слезнал един път на Петдесетница и никъде друг път не е слизал Святия Дух. Той е слезнал на Петдесетница. И на всичките тия места, където е слизал по различен начин. Нема шаблон. При Бога нема шаблон. Нема шаблон. Защото некои използват шаблони. Сега, извинайте, казвам го това, но има хора, които не искат да се очистят от греховете. Не може Святия Дух да влезне в нечист съд. Аз не знам къде се намира това слово. Търся го, но не мога да го открия. Брат Димитър да ми помогне. Ако в чист съд сложите нечиста храна, съдът ще се очисти ли? Не. Не. Ако нечист съд сложите чиста храна, храната ще остане ли чиста? Не. Не. Какво иска Господ? Очистване и на съда, и на храната. Не може в един чист съд да влиза нечиста храна. Не може. Нали? Идват при мене младежи и казват, брат Петре, моля ти се, моли се за мене. Не мога. Нощно време гледам порнография. Кръстен ли си Святия Дух? Ама кръстен съм. Ама говоря езици. Ама не знам какво. Ама как може да гледаш порнография ти, бе? Какво гледаш там мърсотията по телевизията? Не, вика, аз нямам телевизор, ама на интернет. Е, от тънта на глок. Не може, не може. Затова отклонявам се малко. Кога Святия Дух ще работи в нас? Когато сме чисти съсъди. Не може да сме нечисти съсъди и да си въобразяваме, че възможно ли е това, който говори език и да е нечиста? Ами възможно. Ама той говори, ама говори, ама меч този вантик и вал студърка. Святия Дух го не има в него. Той си въобразява, че Святия Дух е в него, когато е затънал в грехове. Ама какво да прави? Ама няма какво да правиш. Ако не можеш да се справиш с този грех, моли се и викаш, Господи, помогни ми. Искай и той ще освободи. Викай и той ще отвори. И ще освободи. Трябва да спре да гледа по тогава да иска. Моля? Да спре да гледа по тогава да иска. Ама не може да гледа и да се моли прости ми и на другата вечер пак гледа. Не може. Разберете. Сега една сестра е сънувала сън тук за двама братя, няма да ги казвам кои са. Но те са влезнали в морето и мерят дълбочините на морето. С една лодка. Мерът тук е, значи тук може да се живее, защото е по-малка дълбочината. Там е по-опасно.
влезете ли в света, света ще ви завладее. Казах ви това пример, който миналия път брат Зарев дава с този младеж, чудесен младеж, новороден, кръстен. Появи се, вика, едно момиче, красиво, подлъга го, ожени се за нея и след жена тя му казва, аз никога не съм вярвал в никакъв Бог. И лека по лека го отклони от вярата. И той престана да идва на църква. Молил се сам дома, но истинал и накрая оставил Бог. Оставил Господ, но и Господ го оставил. И Господ го оставил. И възможно той пише едно лице, нали го посетило, ама това лице може да е той. Какво ще се случи, братко, с теб, ако сега умреш? Директно отивам в ада. Ами ние, може църквата ние да се молиме за тебе, Бог да те освободи, да те изцери. Не се молете за мене. Да се молите за мене е все едно да се молите за дявола. Понеже аз не желая да се молите за мене, затова молитвите ви ще дойдат върху главите ви. Защото това е чародейство. Когато един човек не иска да се молим за него, ние не трябва да се молим. Тогава ставаме чародеи, магиосници. Защо е така? Когато продължи да говори и казва, моето осъждение е подпечатено от Божия печат. Вратите на небето са затворени за мен. Аз усетих времето, когато Святия Дух ме напусна. Напусна ме и знам, че ме е напуснал. И ме чака вечно осъждение. Не се молете за мен. И това лице казва, онемя като го слуша. Той е брат благословен, новороден, кръстен. И сега какво говори? Какво се е случило? Обезверил се. Има един друг християнин, за който, но когато вече малко преди да се разделят, той извика жена си и казал, жено, донеси ми една чаша студена вода, защото след един час ще отида там, където никой няма да може да ми донесе една капка студена вода. Тя му донесла, изпил водата, обърнал съм към жено. Ти ме доведе в това състояние да отида в вечно проклятие. Ти ме отклони от църквата. Внимавайте. Мъж или жена, или баща, или син, ако ви отклонява от църквата, ако ви отклонява от вярата, не го слушай. Не го слушай. Слушай баща си и майка си. Но ако ти кажа, откажи се, не се отказвай. Не се отказвай. Вярвай. Вярвай, защото иначе, ако си изгубиш вечния живот, какво толкова ще припечелиш? Ако спечелиш вечния живот, какво ще загубиш? Нищо няма да загубиш. Всичко, казва апостола, ще оставим тук, понеже е явно, че нищо не сме донесли на този свят, нема и нищо да отнесем. Чувал съм за Рокфелер, който милиардер бил и казал, не искам да ми слагате ръцете така, а ги сложете така. Така ги сложете нагоре, ги вържете, да види хората, че Рокфелер не занаса в гроба нищо. Нищо не занаса. Милионите, милиардите остават тук. И така ние се молиме за благословение, за ръководство, за кръщение. Но кръщението стана в Петдесетница. Като се появи някакъв силен вятър, някакъв нещо като вятър, който изпълни къщата, появи се огнен пламък, който се раздели на всеки над главите, като пламъчета, като огнени езици. И всички, които беха събрани, се изпълниха със сила, заговориха на чужди езици и величаеха Бога. И знаеме, нали, от деяния на апостолите, какво се случи. Хората казаха, те са напили с сладко вино, но това беше пророкувано от пророците.
Йоил и от пророк Исаия също говори на чужди език, че говоря на този народ и пак няма да ме послуша. И пак няма да ме послуша. Какво представлява този вятър и това присъствие? Не знам, брат Димитър, дори си спомня, но на една служба в Конгрешанската църква, в малкия салон, аз си спомням, че аз усетих този вятър. Той вървеше над главите на хората. И знаете ли какво ставаше? Тук хората викаха Алилуя, после това Алилуя отива там, после там викат Алилуя, после тук викат Алилуя, после тук викат... Е така, движи се и събранието. И такова помазание и присъствие. Един път съм го видял, той е вятър, който мина по целото събрание. И хората викаха Алилуя, слава на Бог! Свидетел съм също на брат Димчо, баба му, когато беше умираше от рак. Ние не се молехме, повтаряше думите на мирния договор и изведнъж той вика, усещаш ли какво става тук? Тук се напълни къща с някаква сила, с някакъв вятър. Викам, усещам. Това време и тя каза, ама и аз го усещам. Ами щом го усеща, ставай. Ставай от леглото. Не сме се молили. Само отричаш ли се и приемаш ли, че Господ Исус Христос е нейният спасител, моли се за прошка на греховете. В Самария 8 глава апостолите дойдоха, положиха ръце върху повярвалите и Святия Дух дойде върху тях. Пише толкова, нищо повече не пише, защото пък има някои, които казват винаги, когато Святия Дух идва, той е съпроводен с говорене на език. Самария не пише, че е съпроводен с говорене на език. Дома на Корнили, кога дойде? Апостол Павел проповядва. Той е избрания от Бога, съдя на живи и мъртви. Вярвайте в Него и проповядва. И по време на проповедта, без да полагат ръце, без да викат кръстиме, без да викат, те беха кръстени със Святия Дух, започнаха да говорят езици и да величаят Бога. В Ефес апостол Павел ги пита, приехте ли Святия Дух като повярвах? Нито сме чували да има Святия Дух. Нито сме чували. И има много християни на тая планета, които не са чували и не са прочели тия думи. Ще ви изпратя друг утешител, за да пребъдва с вас во веки. Духът на истината, който светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава. А вие го познавате, защото той с вас пребъда и във вас ще бъде. Няма да ви остава сираци. И така, Святия Дух дойде на Петдесетница. Той дойде в живота на мнозина християни. Какво ще прави Святия Дух, когато дойде? Казва, аз ще ви изпратя. Исус ще изпрати Святия Дух, който от Отца изхожда. Той ще ви научи. Всичко ще ви припомни всичко, що съм ви говорил. Той ще ни научи. Святия Дух е учител. Той сега, без Святия Дух ние не можем да повярваме. Ние говорим за кръщение, обаче без Святия Дух не може да повярваме. Той трябва да ни привлече, да ни заведе при Исус, да действа, да стават премеждия неща в живота ни, да се замислиме и да викнеме към Бога, Боже, прости греховете. Без Него нищо не може да стане. Защо? Ами защото Исус, Святия Дух и Бог Отец са едно. И тогава ще дойдеме кога? Когато изпълняваме Словото. Който ме люби, а който казва, аз много те обичам, Господи много те обичам. Исус е Исус, енце, слушах една сестра, много те обичам. И тая мила сестра беше ходила и
направила един донос против мен. А тя обича Исус. Ама много го обича. И аз тук искам да ви кажа, че не може великите неща да се умаляват. Исус не е Исусенце. Исус е всемогъщия, чрез когото се сътвори всичко. Но за съжаление, понеже сестрите са по-нежни, те могат Исусенце, миличък и така нататък, може да говорите, но ние не си даваме сметка, ако застане пред нас, какво ще стане тук? Ще изпопадаме като круш. Пазиме ли Словото му? Искаме Бог да не употребява. Искаме много работа. Който ме люби, той ще... Аз имам такива опитности. Брат Петре, аз много те обичам. И аз си казвам, сестро, направи еди какво си, иди при една сестра там, да й занесеш нещо и така. О, аз сега съм много заета. Не мога ви. Добре, като си заета, запиши я и почни да се молиш за тази сестра. Ма не имам време. Ма нали много ме обичаш, бе сестра? Какво обичаш? Обичаш себе си. Какво обичаш? Така сме и ние. Исус казва, идете по целия свят и проповядайте на нея. Много те обичам, Исусенце, миличък, много те обичам. Абе идете и проповядайте на този народ. Ама не може, те не вярват, тия наши българи. Не може, те мои да ни набият. Ами и да ви набият, апостол Павел го биха 3 пъти по 40 бесена тояк. И да ни набият. Молете се и Господ да ни отвори врати за благовестие. Молете се, защото народа ни загива. Разберете го. Бог все още ни пази. Но вижте, пак вчера имало земетресение малко в Шумен. Оня ден в Своге. По-надолу в Сандан. Върти се и ни предупреждава. Втора степен, четвърта степен, трета степен. Покайте се, народе български, покай се. Покай се, защото изведнъж като друсне, тогава не знам какво ще правим. От нас се иска, извика и милост Господи. А Той е много милостив и много жалостив. И още нещо, аз познавам хора, които нямат мир. Мир ви давам, моя мир ви оставям, да не се смущава сърцето си, нито да се плаши. Познавам един служител от Държавна сигурност, който ми каза, нямам мир. Нямам мир. Не мога да спа по цели нощи. Обикалям по улиците на София и патрулките ме познават. И патрулките ме, защо бе човек, защо нямаш мир? Повярвай в Исус Христос и мира ще дойде в дома ти и ще спиш спокойно. А, и ти ли се заблуждаваш като баща ми, вика? И баща ми вярва, вика, ти си заблуден като него. Ма това е пътя, баща ти има ли мир? Ами той спи, вика, като заклан. А той нема мир. Защо нема? Ами, защото не иска мир. Не иска мир. Имаше конференции за мир, за съжаление и българският патриарх Кирил беше на една конференция в Хелзинки. И там знам, че ще ме обвинат сега, че го говоря, той е покойник, но той се изказва на тази конференция и каза, за да няма мир на земята, са виновни англо-американските империалисти. И това е записано в църковен вестник. За това ли няма мир? А на тия конгреси, къде беше княза на мира? Вън. Вън. Пастир Симеон Попов разказа, е ходил в Найроби, Нигерия. Говорят за мир, ама като картечници. Вика, сменяват се пред 15 дни. Сменяват това на различни езици. И има преводачи. И той е бил преводач. И говориха за мир. Обаче княза на мира го няма. Княза на мира го няма на този конгрес за мир в Найроби.
И вика, като излизаме, некои нарисувал самата сграда, както е НДК-то, голема сграда, и Исус Христос там, до сградата на едно магаренце, дигнал очите нагоре и художница е написал: «Отче, прости им, те не знаят какво правят». Те не знаят какво правят. Не може да има мир без княза на мира. Не може, нема да намерите мир. За съжаление, този човек, за който ви говоря, си замина. Отиде си, не иска да повярва, не иска да... Насила не може, не става. Молих се за него, дай Боже да е извикал преди да си замина. Света не може да ни даде мир. Много хора си мислят, нали, знам такива човеки. Ей, сега да имам малко пари, какво ще правиш? Тръгвам да обикарам света. Защо бе? Ами, е така, ще имам мир, като отида в Германия или отида в Испания. Нема да имаш мир и там. Дяволът ще те намери в Испания и в Германия и да отидеш на Северния полюс, той е там. Дяволът ще те намери, ето го тук пише, княза на този свят. Ще те намери. И сега, обади ми се Коста да се молиме за него. Вие го познавате, брат Коста. Нема мир, нема има никакъв проблем. Молихме се тук за жена му. Аз усетих некое демонично присъствие и не мога да се моли. Казах на майка и викам, не мога да се моля за дъщеря ти оправите. Ама и аз нямам мир. И аз нямам мир. И сега Коста ми каже, ми няма, вика, ходи по гледачки, ходи по врачки и там ще намерите ли мир? И тя е вярваща жена. Вярваща жена. От Дервиш, могила. Говори ми за Святия Дух, говори за дарбите и хоп, при гледачката. Е, ми не може, не може. Там няма да намерите мир. Там ще ви излъжи дявол. И ще си загубите мира. Немате там работа. Трябваше да се зарадвате, че аз отивам от вас. Ама те не знаеха, не разбираха какво става. И ще се върна. Отивам при отец, защото мой отец е по-голям от мене. Ето има неква. Във всичко, във абсолютно и във всичко Исус се покори на своя отец. Знаете, в Гециман каза, отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша. Той знаеше каква е чаша. Предварително той знаеше какво ще е направи с него. Но не моята, а твоята воля да бъде. Във всичко се покори на своя отец. И така, няма повече да говоря, казва с вас, защото иде князът на този свят и в него, и в мене той няма нищо. И ако ние сме християни, княза на този свят, не трябва да има нищо в нас. Нищо. Нищо. И затова го моля Панчо, моля го и брат Христо, ако носите нещо от света, вие имате нещо от княза на този свят. Не се занимавайте с този свят. Може да слушате информацията, може да чуете къде какво станало. Не знам, бехме в Ловеч миналата година, или тая година ли беше, аз забравих. През лятото вали сняг в Ловеч. Сега е валило сняг, Румяна, моята племеница, в момента е лято в Южна Африка. В Южна Африка е валило сняг. Гледах по телевизията, че в Чили, която също се намира в Южното полукълбо, е лято сега, е валило сняг. 10 см разсях и там чилийците. А аз знам, когато ходих, че в Чили, Сантьяго, никой не е валило сняг. Най-ниската температура е плюс 14 градуса през зима. А сега вали сняг. Кво става? Казва Исус, че силите небесни, кво ще става?
и се разплатят. И тогава аз им казах, нали, дадаха ми думата, знаете ли какво е това предупреждение за Ловеч? Предупреждението за това, че в Ловеч има, е имало един от най-жестоките концлагери в България. Втория след Белен. Аз съм слушал от такива свидетели, които са били там. Имало един куц, някакъв управител, който има бастун с един шиш и който не му харесва, набива шиша в корема, он я пада и го изна. И казах, много невинна кръв е пролята в този концлагер и затова Ловеч да се моли, обаче там един възрастен пастир станал и във всеки град е пролива на кръв. Нема такова нещо. И сега ви питам, колко катастрофи станаха до Ловеч? Кръвта на убитите вика за отмъщение. Сега ние ще направим това на този завой. Нищо не мога да направите. Аз съм свидетел, беше министър на вътрешните работи Румен Петков. Той каза, тая година ще намалим 50% на смъртните случаи по шосето. И мина годината и тая телевизия не BTV, националната първа програма. БНТ. Тая година са намалели, вика, смъртните случаи. Миналата година са били 1100, сега са 900. Обаче включвам аз нова телевизия. Тая година смъртните случаи са 1200. Значи тия първите излагах. За да намалят. От тогава всеки намаляват. Все на 50. Абе хора, покайте се да нагинете по пътищата. Покайте се, бе, кажете. Опитвам, почитам баба ми, дядо ми, баща ми, прадядо ми. Отричам се от греховете им. Ако има пролята невинна кръв, Господи, моля те да не ме гони кръвнина. Отричам се, ти си умрял за моите грехове. Ако искате да живеете. Иначе ако се сините това ще направят, нищо няма да направят. Ето аз ви казвам, толкова години стана се правят нещо, увеличават глобите, не знам какво правят. Нема да направите. Това не става по човешки усилия. Това ще стане по Божия милост, когато народа се покая. Това ще стане. Ето аз ви казвам, молиме те, Господи, да не има смъртни случаи по пътища и на другия ден 5 души загина. Не ни чува Господ. Нема да ни чуе. Не ни чува. Защо? Ами защото тия хора имат нещо от княза на този свят в себе си. От княза на този свят и те си искат хем да се наричат християни, хем да служат на княза на този свят. Не се получава. Отивам. Къде отива? На Голгота. За да разбере целият свят, че обичам отца, че обичам. Можеш ли да каже Господ да призове? Немаше нужда от 12 легиона ангела. Един ангел. 185 души ликвидира за една нощ. Един ангел. Ще ще да ги помете. Но как да се изпълни писание? Как трябва да се Господ да се смири, за да може светът да научи, да чуе за него. И сега, ако света каже не сме чули, не знаеме, ще излъжат хората, защото и днес и вчера по телевизията се говори за този, за онзи, говори се разни по интернет, по телевизиите се говори за Господ Исус Христос, говори се за Рождество Христово. Говори се за Възкресение Христово и никой няма да може да каже съдния ден, не съм чул. Не знам, не съм чул. Но нека се замислим за тия три сънища, които ми си дадаха един след друг, че християните спът. Християните спим. И аз моля, да ми се разреши да си спа дома. Там па да си спа. Нека се огледаме дали сме будни, дали се молиме,
дали обичаме Господ, дали сме забравили първата любов, дали вярваме на думите Му, дали вярваме на това, което Той казва, дали вярваме, че е изпратил Святия Дух, че Святия Дух тук, сега, на земята. Святия Дух е, който ни изобличава, който ни утешава, който ни изцелява в Исус Христовото име. Срещам хора, които казват, еми, ако иска Святия Дух да ме употребя, ако иска да не ме употребя, ако иска да ме изпълва, ако иска да не ме, еми, няма да ти изпълва. Исус казва, а колко повече Бог ще даде Святия Дух на ония, кои? Които искат. Които не искат, няма да стане. Няма да стане да ги изпълва Святия Дух, а те не искат. Няма да стане. И така, помнете, че на небето има приготвени много обиталища. Много. И преди, може би, един сън или един месец или повече не знам, аз чух една сутрин. Искам всички да бъдете там, където съм аз, да гледате славата ми, която имам още от преди създаването на света. Но внимавайте, защото някои ще изгубят вечния си живот. Поради невнимание ще се изгубят вечния живот. Какво да внимаваме? Да не ставаме съучастници и да княза на този свят да няма нищо в нас. Да не се обличаме. Не взимайте страни. Моля ми се, наблюдавам сестри и брата се нервират за това, че тоя политик казал това, па он е излагал онова, па той е казал истината, ма дали е истината? Дали е истината? И никакво да разнасяме ние? Благовестието или разнасяме лъжите на някои политици и ги предаваме от човек. Той е казал така. И колко той е казал? Неговите думи имат ли някаква сила? От тая партия, от оная партия. И после казва, че е лъжа. Че е лъжа. Да не говорят тук за такива примери. Говорят едно. Мина една година и се оказа, че точно обратно. Те вършат точно обратно. И затова, огледайте се, може да гледаме новините. Това не е грах. Нека погледнем да видим какво става по света. Но когато има коментар, не ги слушайте. Това е моят съвет. Някои говорят сутринта едно, вечерта друго. Какво? Сутринта говорят едно, вечерта друго. А, па вечерта друго. Имаше, баща ми беше жив и след новините имаше такова предаване по телевизията, нашия коментар. И лъжиха след това, обясняват новините през техния поглед. И дойде на братовчет ми сина му Любчо, той беше толков, може би, на 6 години. Още не ходеше на училище. И вика на баща ми, дядо Иване, изгони го той от телевизията, защото лъжи ми. 6 годишто дете. Изгони го от телевизията. И баща ми гаси телевизор. Е, може да се говорили дома баща му, абе лъжат, лъжат и той чул токъв. А ние слушаме коментара. Какъв коментар? Какъв? Тук е коментара в Евангелие. Дайте си сметка, брати и сестри, защо спим? Колко време четеме Божието Слово на ден? Нали, ония, които искат да даваме десятък на Бога, аз им предлагам да даваме от времето си десятък. 24 часа, 2 часа и 40 минути да ги дадеме на Господ. Един час молитва, един час и половина четене на Слово. Ще видите, че нещата се променят. Защото ние ще почнем да мислиме върху това Слово, това, което четеме, това, което слушаме. И ето виждам ви, от опит ви казвам, мои приятели отстраниха се от църквата, истинаха и се пролизаха с много страдания. И отидаха, когато имаха проблеми, почнаха
да ходат при гледачки и врачки, за да им решават проблемите. Един от най-добрите ми приятели му казваме, къде си тръгнал ти, бе? Ти си кръстен Святия Дух, ти си новороден. Къде си тръгнал при врачките? Ами ако ти имаш, вика, две дъщери, които не искат да се женят и не могат да си намерят другар, нема ли да отидеш при врачка? Ама как ще отида при врачка, бе? Чуваш ли какво говориш? Да отиде при врачка, да пита врачката да се ожени дъщеря. Един от най-добрите ми приятели отива при врачка да му каже врачката, за... аз разбирам тия атеистите да ходят при врачки, ама не е наша работа. Ето сега ще молим за Коста, за баба му, тъщата му, и тя е с големи претенции, Бог ѝ говори, Бог ѝ ръководи, и вика тя, обаче сега ми се обажда, кой той е? Юри, вика. Юри, там при вас имал некой Юри, който гони духове. Викам, не знам. Не, дай ми телефона. Викам, нема му телефона. И некой нема ли му телефона? Не, викам, ще ти дам телефона на сестра Ваня. Не знам дали се обеща. На сестра Ваня да може да се срещне с Юри, да изгони бесовете от нея. И сега Коста, вика, ходи по гледачки. И какво ще правим ние? Те ще ходят по гледачки, ще идат тук да ни товарат, ние ще гоним другата, па ще отидат по гледачки. Не може гледачки, разберете ме. Там е друг дух. Добре, ще се молиме, ако некой има нещо да каже по тия въпроси, но, Панчо, моля те, не новините от телевизията. Ако е нещо казано християнско за християните, може да кажете, че християните в Египет ги избиват, преследват, гонят. Това казвам вече, само това ти казвам. Да, това само, което е свързано с да се молиме за тия хора. 200 и не знам колко души са. 240 души са избити от... И знаете ли каква е истината? Знаете ли от кого? От ислямската държава. А знаете ли, нашата телевизия показа склад на ислямска държава с оръжие. И там пише България, град Сопот. Показаха го по телевизията. Хванали са техно оръжие и викат България, град Сопот. И ние искаме благословение. Ама ние им даваме да се пазят, да се, нали, да се защищават. И те се защищават, ама това проклятие, ето казвам, повтарям го за уния, които не са го чули. Господи, благослови България! И виждаме едно видение, едно поле, пълно с жени, с черни дрехи, черни забрати. Как да ви благословя? Като мъжете и синовете на тия жени са избити с българско оръжие. Как да ви благословя? Кръвта им вика за отмъщение, това е истина. Камиона, който се забива в базата в Индия, в Ирак и уби 5 български войници, е бил натъпкан с български снаряди. И не знам, Панчо, може и да е верно. Добре, имате думата. Последна събота ли сте? Моля? Последна събота ли сте? Последна е, брат Христо, имаш думата. А, брат Жор. Чакат всеки момент да се отиде. Просто да е по-спомене, но да е пълни живост. И зле е, просто да не е декатно. Вече ние имаме това става. Има нещо да боляваме? Да, не влез малко черня в време. Нито ставаме. Нито ставаме. Много от вас познават брат Йордан, съпруга на сестра Васка. В момента е много зле. Трябва да се помолим за него, Господ да се смири. Да му прости греховете, ако е волята му. Годините за Бога нямат никакво значение. Миналата събота дойде едно момиче тук, Естир. Тя на Митко Шишкове дъщеря. Е, там седеш. Донесе една дрешка, ние се помолихме, лекарите са казали, не може, днеска утре тя се заминава. Молихме се,
момичето се вади, баба се надигна, става, ходи, уходи. Става, бабата се е надигна. И ние се молиме, и така че за брат Йордан да се молиме му от сърце. Много пъти ни е посрещал в техния дом, много пъти ни е канил на кафе, говорили сме се, молили сме се. Той е една такава кротка, добра душица. В него, когато говориме, нема зло, нема омраза, нема... Аз вярвам, че той ще си отиде при Господ, но сега има проблеми. В момента се мъчи. Кажи стъп. Николай в сън и в присъница е усетил, че изтиват краката му, изтиват студенина. Усеща нагоре, нагоре, стръпнал целия и чул глас: мразя те. И той извикал: Исусе, и бил възстановен. Се е махнал. Вижте сега, да знаете, тая студена е нечист дух. Защото некои се заблуждават и провали и казват, това е Святия Дух, това не е Святия Дух. Казвам ви, Славия и Стара Марта дойдоха у нас и казват, брат Петре, искаш ли да се молим Бог да те изпълни със Святия Дух? Викам, искам. Застанах така на ъгъла, на масата, една от тук, една от тук и почнаха да се молят. И усещам как по краката ми лъзи студени тръпки и върват нагоре. И аз само го... Сатана, в името на Исус, махи се от краката ми. Оп, изтече. А, брат Петре, ти похули Святия Дух. Ма не е Святия Дух, бе, това е Сатана, бе. Това е Сатана. А те ходеха некъде, където се събират, запомнете, това е окултна практика. Легат на земята и се пащат за ръце. Лежат и един е медиум. Един е медиум и той демон обикара всички. Викам, това не е от Бога, разберете го. Това не е от Бога. Ама не, ние почваме да се смеем и се критикаме. Ама вие се смеете, ама след това знаете и какво? Славия се разболял от шизофрения. Сестра Марта е изтъркавял това дух в калта, е така изтъркавял. И това е положението. Разберете го, внимайте къде ходите. Той извикал Исусе. Той извикал и дявола е избегал. Но трябва да знае, че ако вършиш нещо, нещо нечисто, това Бог те предупреждава, че Лукаш ще облада. И после чуди какво да прави. Идвай си на църква, чети се Евангелието, махай се от цигари, махай се от алкохол. Ако не можеш, седай тук да се молиме, Господ ще те освободи. И съм убил, че идва на църква тук на Болина ривада, отвънка. Напред, си е помислил, само си е помислил, че сега ще молят за мен и за подходящата съпруга. Ми ще се молиме, разбира се, да. Но това не е срамота. И влиза в църквата, влиза, но била празна. Е, това означава, че е закъснял. Сега трябва. Сега трябва се, не да чакаш след години. Аз некога ще отида на църква да се молим. Брат Христо казва и ти имаш въпроси да се молим. Ама не е по тази глава. Моля? Не е по тази глава. Но няма значение, нали? Лука 11 глава. Кова е 11? Лука. Лука 11 глава. Господата молитва в съкратение говорит, обаче след Господата молитва... Къде, кой стих е? Почва някъде, той им казва като притча, от 5 стих надолу. Така, какво те... От 5 до 10 стих и от 11 стих до 13 стих е за кръщението със Светия Дух. Така. Обаче, тая ще се страха. В залия говорихме по този въпрос. 9 и 10 си казва: и аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на онзи, който хлопа, ще се отвори.
И след това следва кой е оня баща, който ти го цитира. Да. Тие два стиха, 9 и 10, освен за духовното, отнасят ли се и за материалното? Дали се намира и за материалното? Да, защото там, пример с приятеля, той да допуска послед нощ хляб, защото има костно, защото това е като прича, като пример. Той казва, че аз сега взема заради това, но случилостта, че му дам, а не, че сега ми се става, аз съм си върху. За съдята. И после, искат и ще ви се даде. И след това говори, това е за хляба, да, като за материално нещо, обаче накрая завършва след 10-ти стих, че кой е небесен пеш, че да е Светия Дух. Дали освен за Светия Дух се отнася и за материално нещо. За болести, за немощни и така. Ама не се за... Това е притча, брат Христо. Кой от вас, ако поиска баща, сина му, хляб ще му даде камък? Е, това е след това, преди това. Искайте, ще ви се даде. Еми също това, искайте. И какво да искаме? Какво да искаме? Хляб? Искате ми да се махне на мусора. Аз нямам нищо, всичко, което дава, всичко, което ми трябва. Нищо ми съм искал от него. Нищо. Ама тук пише ли си? Еми не искам, защото го имам. Какво да го искам? Ама го няма, брат Митър. Еми как ти? Значи нещо има пред... Не пред в тебе, не Бог. Еми да се махне такова да. Еми, че се оправи живота си по словото. Остава тук Бог да знае. Но казва ли тук Бог? Казва, аз като говорех, те не слушаха. И те като говорят, аз там... Аз не ме наслушам. А след това казва, докато говорят, те аз ще давам. Това е отговорът. Любото, когато идваш, Бог го дава. Ама така се слушал преди да искаш? Ме изправете живота си по словото. Не се грижете за утрешния ден. Защото Господ ще е промислил вече. Едно връбче не пада без Божието знание, а вие сте много по-ценни от връбчето. Не се грижете какво ще ядете. Не се грижете какво ще пиете. Господи, утре искам сливова ракия. Ами нема да ти даде. Ми нема да ти даде, разбира се. Или искам бира. Нема да ти даде бира. Той знае какво да ти даде. А какво ще мислим утре, какво ще даде? И това е масово явление. Оле-ле, какво ще правим сега с тия малки пенсии? Абе, нема да умрете от глад. А, брат Петър, ако дойде сега антихриста, той ще ни забрани да пазаруваме. Ето, готови са моловете. Ще слагат ключ там, печати слагат моя да... Абе, не бой се, бе, творец на Вселената, нема да умреш от глад. Абе, той обещал, не се грижете какво ще ядете, не се грижете какво ще пиете. Много пъти, казвам го, много пъти, в живота ми може да има 50 пъти такива. Седа си и си мисля, трябва да отида да си купа нещо, да излезна до пазара да си купа нещо. Звъне, това звъница звъни, отварям вратата, идва някой брат и ми носи точно това, дето мисля да отида си го купа. Ама много пъти, казвал съм и примера с рибата. За съжаление, аз постъпих не както трябва, ама може би и за това, че не трябва да го ям. Бех болен, нямах пари, не можех да хода. Аз бех добър рибар като младеж. Бех втория в село. Излезнали, торбата с риба е готова. Но не можех да ходя. И ми се дояде риба. И казах, Господи, яде ми се риба. И излезах полека в градината и в тревата нещо мърда. И в тревата една риба скача, жива. Ето, пред Бога на вона ви го говоря. Верове го. И аз знаете какво направих? Вземаха рибата и я давах на котките. Казвам, това няма да го ям, това Господ се занимава с мен, риба да ми дава. И аз да се мисля, да мисля утре какво ще ям. Ама няма да умрете от глад. Не бойте се. Не бойте се. Отнася се брат Христос за духовните неща. За духовните неща иска и ще ви се даде. Мъдро ти и радост. Момент. Поне се отпълните малко за... Не спокой си това, така, обаче като пише 9 и 10 си стих. Искате ще ли се даде? Защото всеки, който иска, ще получи, който търси, ще намери. Въпросът беше за това и брат ли иска да говори по въпроса? Четете цялото слово, виж, то е 27 е това. 127, за пример е това.
безполезно е за вас да ставате рано, да лягате много скъсно и да едете хляб на труда. Тъй като и в сън Господ дава много здравие. Безполезно е. 127 слов. Научете го лежа. И на сън дава Господ. И като се събудиш, то че бъде пълен. Добре, тогава, защо Господ? Ето бе. Защо Господ Исус Христос? И мисля, че Той Святът да се възрелези. Аз вярвам, аз го вярвам, че се отнася за Святия Дух. Искайте, ще ви се даде, хлопайте и ще ви се отвори. Търсете и ще намерите. Кого да търсим? Ами Исус! Ами да търсиме Господ! Кого да търсиме се? Да търсиме дяволите, да търсиме врачки и гледачки ли? Ми нема да ни даде. Търсете и ще намерите. Е, за това става дума. Духовните неща търсят, а другото ще ви се прибави. Господ го е казал. Той е обещал. Първо, търсете Божието царство и Неговата правда. Другото, Той го е осигурил. Първо, това търсете. Ама може и да търсиме сега, да се молиме Господ да ми намери такава работа, че да е много печеливша, нали, да е лека, па да плащат много. Ми нема такава работа. Такава работа нема. Али Господ попита царя, какво искаш да ти дам? И царя каза, искам мъдрост и разум. И понеже Господ му каза, понеже поиска мъдрост и разум, аз ти давам и още. И материалното. Е, ето то се дава. Това е. Така, добре, разбрахме ли се, брат Христо? Разбрахме се. Въпросът. Словото е духовно и се отнася за духовните неща. Материалните Господ ги подрежда. Ако ние вървиме, ако наистина търсим Божието царство, ако търсим Него и Неговата правда, нещата си ни се уреждат. Но ако хитруваме и не ходим по правдата и не сме облекли на гърдника на правдата, ами ще бъде пронизвани. Ще бъдеме пронизвани в страните на лукави. Първо правдата и нещата се оправят. Има ли други въпроси? Нека да се молиме за брат Йордан. Господ да се смили, има някакво на стомаха му е посинал коремната област и може да диша. Ами, аз мисля, че той е към 87-8 години, но това не е значение за Бога. Всичко е възможно. Другия Йордан? Другия Йордан, не знам какво става. Сега, тук продължава Димитър Ярчев. Тук ли си, Димитре? Не, не, той е на работа. Да. Еми, ние се чухме с него, казах му. Той има някаква връзка с рая. И му казах, докато не унищожиш, и не махнеш телефона на рая и ние казваме ми бързки, има човека бързки за обувки и Господ няма да подейства. Сега там една стара ме е сънула, че нещо я обвинявам в някакви грехове или не знам що. Никого не обвинявам. Аз ти съм обвинител. Аз ти ще ви съм. Но Господ ти е дал този сън, че ангела я изобличава. Господ ти говори, не че аз си говори. Вижте какво ще ви кажа. Не се страхуват от изобличане. Аз ви казвам, пред Бога ви говори. Дойде един пастир от ромите и изповяда такива гнусни дела извършил. Ама гнусни и страшни. И в мене Господ ми изпълни с милост към това човек. Той е някъде от Южна България. Милост в сърцето ми, когато този човек реве пред мен и казва, това направих, това направих, това, такива гнусти и съм вършил това. Обаче, когато някой човек дойде и каже, е, не си спомням да съм сгрешил нещо, тук в мене почва да кипи. И аз вярвам, че това е Святия Дух. Святия Дух е, когато Он се кае и ми дава милост за чувствие към Него да го разбира.
и се надига Святия Дух, когато каже, че не е сгрешил. Защото е писано, некъде и в Ездра ма е писано, да не казва грешника, че не е съгрешил, защото разпален и въглен ще натрупа на главата си. И апостол Иоанн казва, а ако кажем, че не сме сгрешили, мамиме себе си, лъжеме и ставаме лъжци. И правиме го лъже, защото Господ каза, че всички сме съгрешили. Няма праведен ни един. Извършиха гнусни дела. Кой псалом беше там? Няма праведен ни един. На две места в псалмите ми. Добре, сами ще се молиме за Димитър Ярчев. 2-11 годишни момичета Йоана и Емили споделиха с мен, че от много време имат страх от тъмното. Спят на светла лампа и усещат зла сила, че ходи до тях. И те треперят и примират от страх. А като легнат, някой и пипа косите. Бог да ги освободи. Ами тия момичета са участвали в някакъв спиритичен сел. Нещо се участвам. С брат Димитър се молихме в един клуб до Петър Берон. Едно момиче, ученичка, дойде и казва, е, тук момента ме държи за ръка, оле на гърба ми, тя ми е на крака, мъчи ме. Час и половина мина. Час и половина пробата бе. Час и половина се разпрахме и се молихме. И накрая аз го питам. Кажи сега, участвал ли си спиритичен сън? Еми да. Кога започнаха тия неща? Когато отидох на евангелизация. И виждате как се хули евангелизация. Отидах, вика, на евангелизация, не знам от кой град беше, от Дупница ли, от Кюстендин, там некъде. И евангелизатора каза, обърни се сега наляво и кажи на съседът. Сатана! Напусни тялото на този човек, всички демони, бесове да го напуснат. И като го казах, и те ме напълниха. Ами защо? Ами защото си ходила на спиритичен свят. Крайна сметка детето беше освободено. Ето, за да ги има тия неща, те нещо се правят. Ректор ли беше? Декан на богословския факултет. Му отивам на гост. И дъщеря му се прибира. И къде ходи? Ами тук в беседката. Кво правихте там? Викахме духа на Хитлер. Абе как ще викаш духа на Хитлер, бе? Аз съм... Ма колко пъти говоря, не се занимат. Еми татко правил да питаме Хитлер дали ще има война. Ученички и девети клас. Едно момиче на площад неделя. Ние си говориме нещо, един човек, мъж, вика, мога ли да ви попитам нещо? Кажете, идваме, вика, от банка, на времето. Детето ми пищи нощно време, некои гази по нея, пипа я, не знам какво прави. Ходихме при банка. Кво ви каза банка? Еми, като се омъжиш, се оправи. И аз питам, момиче, искам да ми кажеш истина. Вие, ти участвали в спиритичен сеанс да викате душата на някой починал. О, да, вика, събрахме се ученички, имаше един обущар, вика, до училището, и ходехме при него и си говорехме, и той умря. И решихме да го извикаме. Викам, какво стана с другите, дето викахте обущара? Ами едната катастрофира и е в гипсово корито. Другата не знам какво стана, и казвам на бащата. И да я ожените няма да стане. Покаяние, тя да се отрече. И хората си мислят, че това е ми да видиме какво се каже умрелия. Нищо не може да каже умрелия. Умрелия не може да говори. Говори дявол. И това, тия момичета са правили нещо. Те са участвали в спиритичен свят или може би по телевизията, или може би по интернет. Те са 11 годишни, но разбират вече. Затова кажете им, покаяние, а ние се молиме да ги освободи Господ. Помнете, брат Йордан, във вашите лични молитви и сега ще се молиме, подкрепете ме в молитва. Имам постоянно главоболие,
проблеми с сърцето, стомаха, слабея проблемът с кръвното. Гергин, ние се молиме за Гергин, Господ да открие какъв е проблема. Милостиви Боже, благослови Симеон духовно и здравословно. Благодаря ви, сестра Верка. Да се молиме за свещеник Стефан, Бог да заздрави скъсания менискус на дясното му коляно. Сестра в църква, менискус. Да се молиме и за Давид, наш брат, който си е скъсал тук Ахилес, тук, нали, Ахилесовата пета, Ахилес, знаете, той е футболист и има проблеми с... Ангел, синът на сестра Русица, иска да се помолим на Бога да откаже цигарата. Изхвърлила е кутията и вярва, че Бог ще му помогне. Амин, дай Боже! Брати и сестри, моля, молете се Господ да призове съпругата ми, съпруга ми Станислав и сина ми Петър. Моли се, сестро, и викай, защото е страшно да си отиде човек без Бога. Молете се за Кристин и Цветозар да са в Божия път и да се оженят за добри и смирени и вярващи момичета. Добре, но и самите те трябва да бъдат смирени и вярващи момчета. Божите благословения са с вас и домовете ви. Моля ви да се молим за Диан, за покаяние, да се бои от Бога, да си прости и да живее за Бога. Моля за молитва също и за майка ми Маринка, за покаяние, спасени и целени. Благодат, милост и мир за всички ви от Бога, нашия Отец. Амин. Се молим и за Диан и за майката на сестрата. Да се помолиме Господ да подари спасително покаяние на синовете на Стефан, синовете ми, Стефан и Николай. Благодаря ви, Господи, благодаря ти, Господи, за всичко, ваша сестра в Господа. Господи, много те моля, те ела в моя дом, за да воюваш в тази духовна война. Моля те, привлечи при себе си чадата ми и внуците ми. Дай ми от твоя мир, сестра Цветанка от Банкя. Добре се, ще молим. Ами добре, да се изправиме първо за брат. Да те питам, нуждата беше да даде спасително покаяние. А ти се моли преди началото на молитвата за спасително покаяние. Покаянието освен спасително може да бъде друго. Освен спасително друго покаяние. Може да е фалшиво. Благодаря. Може да се прави на покаяние. Да, Кришна, за Катя. Милост за Катерина, за Катя, Господи. Милост за тия хора. Милост за Радослав, за Давид. Господи, събрани сме в Твоето име, вярвам, че Ти си посред нас и Те молиме, Господи, да ни прости всичко, каквото съгрешихме и тази вечер, ако нещо казахме излишно. Молиме Те, прати Святия Дух да ни ръководи. Изпълвай ни със Святия Дух, Душе Святи, изпълвай ни със силата си отгоре, за да може да устояваме на хитростите на лукавия. Молиме те за тия хора, които сега ги прочетахме тук, ти ги знаеш до един. Но първо те молиме за брат Йордан, нашия брат във вярата, съпруга на сестра Василка. Господи, той е на смъртен удар. Но Ти иди там при Твоя удар и ние вярваме, понеже Ти си живота и възкресението, че брат Йордан няма да умре. Ако Ти се докоснеш до него, той ще бъде и царен, независимо от какво е болен. Но ако и да умре, той ще живее. И ние това искаме през вечността, брат Йордан, да бъде с Теб.
Ето те казват, че в при отца има много обиталища и ти си ги приготвил за твоите чада и аз вярвам, че има едно такова обиталище за брат Йордан. И ние те молиме, каквото ти е съгрешавал през целия си живот, от малко момченце до днес, пораси го с твоята кръв и очисти го от всяка неправда и освободи го от всяка болест. И освободи го от връзките на смъртта. Господи, помилвай сестра Васка, Господи, смили се на този дом. Мир и радост дай в този дом. Изпълни ги с радост. Господи, аз съм свидетел на изцелението на Павлина, 97 годишна жена, която ти я изцели, независимо, че беше на толкова години. Независимо и за това, че брат Йордан е на 87-8 години. Моля те да го изцериш, да го изправиш, да бъде здрав и да си заспи, когато го повикаш. Дай му да живее това изцерение. Смили се за него. Молим те за всички тия нужди. Господи, ти ги чуваш, преди да бъдат написани, ти ги знаеш и затова те молиме. Разгледай ги като писмени молби пред Твоя небесен престол и заповядай на Твоите ангели да изпълнат волята Ти. Молиме Те, Господи, за бабата на Естир, Николина. Благодариме Ти, тя се изправила, започна да ходи из стаята. Сега Те молиме да укрепи здравето и да изчезнат болките. И тя да дойде и да свидетелства за това, че това, което лекарите са казали, до тук сме, ти си мощен да я върнеш, да я доведеш, да я изцериш. Благослови брат Сашо и неговия дом, и неговата племеница, и брат му, и целият му дом. Господи, моля те за мир в този дом. Алилуя. Молиме те, Господи, благослови брат Христо, брат Панчо, пази ги да не се намесва лукавия от фалшиви видения и откровения. Давай им, Господи, чисти видения, ясни видения, с които да изобличаваш греха, да насърчаваш, да изцеряваш, да насочваш. Вярата на тия хора, които идват при Тебе с вяра, да укрепваш, да усилваш вярата им. Слава да бъде на името Ти. Благослови брат Димитър, укрепи здравето, силите му, сили му дай в старините, Господи, да може да ходи, да обикаля, да благовества и да Ти служи, независимо от годините. Молиме Ти за брат Петър, освободи го от връзките на тая коварна болест и цери краката му да го видиме между нас. Молиме Ти за Калинка, Господи, помилвай я и цари от всички болки и страдания. Милост за сестра Здравка и цари я съвършенно я развържи, освободи. Господи, смили се за Диан. Освободи той младеж от страха, който го е сковал. Помогни му да си прости, той мисли, че е виновен за смъртта на баба му. Освободи го тая лъжа. Господи, помилвай го. Молиме Те, Господи, за Твой народ. Молиме Те за Твоите люди по църквите. Събудини, Господи. Молиме Те. Ти виждаш, че сме задремали, заспали християни, а Ти искаш да бъдеме живи, да бъдеме пълни със Святия Дух и със сила. Да благовестваме на Твоя народ. Молиме Те, Господи, смили се за брат Иван и сестра Мария, освободи ги от атаките на тая. Тая жена, обладана от нечист дух, развържи, освободи и доведи я до покаяние, паси и помилва и тервел. Господи, смили се за сестра Цецка и за целия дом. Молиме Те за Иво, освободи го от алкохола и цигарите. Ние Те молиме за той младеж, който е фърлил цигарите и кутията цигари, да му дадеш сили да не посяга повече върху цигарите. Молиме Те за брат Николай, Господи,
Бронирай го със силите на Святия Дух, помогни му, изпълни го със сила отгоре и дявола да няма никакъв достъп до него. Промисли да си намери вярващо момиче и да създаде християнско семейство. Срещни го с подходящия човек. Молим те за тия 2-11 годишни момичета, които явно имат демонично присъствие в техния дом. Да очистят дома си от всичко това, което е мерзост пред лицето ти, за да бъдат развързани, освободени и царени. Милост за Алексей, Господи, ти знаеш какъв е проблема му. Моля те да му говориш, да го освободиш от дух на смърт, от дух на самоубийство. Милост за Кирил, освободи го от демона на хазарта, смили се и за баща му, майка му и за брат му. Господи, помилвай сестра Гинка и дай съвършено здраве и съвършен мир. Милост за Панталей, цери го, Господи, ето отново говори за операции. Ти си мощен да го оперираш, да го и цериш. Придай му вяра, че ти си мощен да го и цериш. Милост за Иван и за Димитър, Господи, защити ги. Молиме ти сега за сестра Елена. Ти знаеш, Господи, проблемите й. Ти си мощен и силен да регенерираш, да възстановиш, да изцериш, да унищожиш вражето присъствие и тя да бъде развързана, освободена и царена съвършен, в съвършен мир. Молиме те за Йоанна и Кирил. Молиме те, Господи, за всички Твои люди, за брат Георги Теменушка и децата им, и особено за Петите, молиме за съвършено освободени и царени, но и привличане към себе си за покаяние и спасение на целия и дом и род. Помилвай ни, благослови и дай съвършено и царение на сестра Ваня и цари Кръкай. Молиме Ти за Божидар, който ще влиза в болница, за му присаждат ставата. Господи, смири се и на този нещастен човек и го изобличава и когато хитрува. Молиме Ти и за такива, които идват между нас и хитруват и обикалят за пари. Смири се и за тях нещастните. Благослови брат Пламен, сестра Нева, дъщерите им, зетивете им, внуците им, моля Ти за сестра Галя, за нейния дом, за дъщерите и зетове и внуци. Господи, моля Ти за брат Георги и сестра Христина, помилвай ги, благослови ги, Господи, пази ги от всяко зло. Моля Ти за моята сестра Анна, изцери я и укрепи я, Господи, да не я заблуждават окултисти и тя чете там някакъв вестник. Трета възраст и аз подозирам, че писанията са на окултисти, дановисти, да не я лъжат. Господи, да уповава само на Тебе. Благослови и цари съвършено Румяна и освободи Мишо от демона на алкохола. Милост за целият Твой народ. Господи, милост, милост за Твоя народ. Сега Те молим, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме Те, Господи, Душе Святи, Душе на истината, в името на Исус Те молиме, изцери ни, благослови ни, утеши ни, помилвай ни, в името на Исус. Ето Господ каза, Исус, че ни прати утешителя и ние вярваме, че Ти си тук, на това място. И затова Те молиме сега, изцерявай. И премахвай главоболия, и изцерявай грипове, и изцерявай гърла, и изцерявай уши, и изцерявай очи. Молиме Те и за Ярчев, и изцери очите му. И изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай стомашни заболявания. Молиме Те за брат Йордан, изцери коремната му област, Господи, и освободи корема му. Изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай, Господи, храносмилателни системи, изцерявай нервни системи, изцерявай генитали. Амин.
Изцелявай простати. Алелуя. Изцелявай кости. Изцелявай стави. Изцелявай мускули. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Радослав и цари крака му. Молиме Ти за сестра Иванка в Гърция и цария. Укрепи здравето и на сина и Ради. Господи, помилвай ни. Молиме Те, бъди с нас и с домовете ни. Опази домовете ни от неканени гости, от нечестивци, от маджосници, от предатели и доносници. Господи, освети домовете ни. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, молиме Те за Светла, която има проблем. Има в гениталите некво образование. Изгори го и спърли го там. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, святи. Боже, бъди с нас, с домовете ни, укрепи здравето ни, духовно и физическо. Молиме Те, Господи, опази страната ни от природни катастрофални бедствия. Опази страната ни от катастрофални земетресения. Ето, този месец вече има няколко, две, три леки земетресения. Това са бащинско предупреждение да се опомним, да се събудим, да се свестим. Господи, да не ни постигне това, което постигна другите катастрофални земетресения в Америка, в Италия. Молиме Те, Твоята ръка държи планетата Земя в ръцете Ти и Божието Слово е записано, че земетресенията, бедствията, наводненията са подготвени за наказание на нечестивите. Дай, Господи. Дай, Господи, покаяние на българския народ. Милото. От най-големия президента до най-малкия. Господи, да се каме и да викаме милост, Господи! Милост за България! Пази ни от терористи! Не допускай това, което е станало в Египет, да се случи в България. И те молиме за пострадалите семейства в Египет, 240 души са избити, християни, мусулмани. Утеши ги и помогни им да се обърнат към Тебе, за да намеря спасение на душите си. Господи, ние знаеме, че в Александрия и в Египет е имало разцвет на християнството в първите векове. Ние Те молиме, Господи, възстанови ги, съживи ги и възкреси ги. Молиме Те и за другите страни по лицето на целия свят, където се преследват и избиват християни, Сомалия, Нигерия, Северна Корея, Индия, където и да е по света, където се преследват християни. Господи, пази Твоя народ. Молиме Те, сили им давай да устояват до край. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, слава Тебе! Помилвай ни, благослови ни според Твоето обещание, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Алелуя! Ето Ти казваш, ще изпрати утешителя, няма да ви остава сираци. Да, Господи! Изпрати утешителя върху това събрание. Амин! Събуди това събрание. Амин! Молиме Ти за другите събрания и за християните в България, Господи. Тия сънища един след друг три, че църквите са пълни с спящи хора. Ние Те молиме да събудиш църквите. Издигни мъже и жени. Господи, и ги облечи във власт и сила. Да могат да проповядват със сила. И придружавай проповедите им с чудеса, знамения и царения, за да се събуди този народ. Милост, милост за домовете ни. Милост за родовете ни, милост за нашите сънародници, пръснати по целия свят, във всички страни, където и да са. Те са странници в чужди страни и затова Те молиме. Да се грижиш за тях, да ги пазиш и да им помагаш, Господи. Слава да бъде на името. Милост, Господи.
И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата Отче святи и правени, с която си не научил да се молиме Исусе и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човек сте и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и прекрасна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се клани и го слави наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за брат Коста, за жена му, за дъщеря му, за тъщата му Бойка. Господи, ето той се съмнява и се страхува, че няма да бъде спасен. Ние Те молиме този дом Ти да го водиш към спасително покаяние. Да се откажат, ако занимави с окултизъм, с магиосничество и други сатанински гнусни дела, да изповядат делата си, за да бъдат спасени и царени. Ето Ти ми от миналия, по-миналата събота ме предупреди, че няма да я помилва жена му, ако не се покая. Също ме предупреди за някаква жена, че има миома, че няма да я цари и ще погине, ако не се покая. Ние Те молиме тия хора, които искат и царение без покаяние, които искат и царение без да вярват Бог. Моля Те да ги изобличаваш, за да ги доведеш до покаяние, защото вярвам, че нашия Небесен Отец не иска да погине нито един човек, но всички да дойдат на покаяние. Тие обаче, които хитруват, ги разкривай, изобличавай, за да не се събудат там, където е непрегледен мрак. Благодариме Ти, молиме Ти сега. Благослови, освети тия дрехи. Господи, освети тия дрехи. Ние знаем и от опит, сме свидетели. Господи, като се молиме на дрехите, Ти благоволяваш и изцеляваш болни. Ние Те молиме,
когато бъдат поставени върху човеците, освети тия човеци, прости греховете и освети тези дрехи, когато бъдат поставени в тия очистени човеци и цели ги. Амин. Благослови ги. Помилвай. Амин. Слава на Тебе. Молихме се за на една дреха за майката на сестра Айде да не казвам ви. Молихме се и докато сме се молили на дрехата, тя е получила изцерение, не е могла да спи, имала е много сериозни болки, едната ръка не могла да вдигне. И докато ние сме се молили, тя е получила изцерение. И когато за нас са дрехата, тя вече спи, а не е могла да спи. И са попитали да старай, кога получи изцерение в толкова часа, а ние точно тогава сме се молили. Без да отишта от дрехата. Така че вярвайте го, че Господ е също. Еми нали така беше с дъщерята на жената, която се моли? И да, иди си, дъщерята е здрав. Голяма е твоята вяра, иди си, дъщерята е изцерен. Нямам видение откровение, обаче, като се моли за мен и за брат Панчо, почувства благодарение. След това, като... Еми, трябва да се молим за тях. Ние ги критикуваме, ама да не да се молим, Бог да ги пази. Лукавия насочва стрелите си точно срещу тия, които проповядват, които ги употребява Господ за защита. Аз казвам, което чувам, път всеки да приема както иска. Така, след това, като се моли за изпълване, да ни изпълва Господ със сила отгоре, всички ни, пак почувства благодарение. Еми изпълване, ама трябва да се иска. Ето, брат Христо, искайте, ама искайте сила отгоре, за да може да благовества. И най-накрая, като тук за дрехите се моли, пак бъде същата благодарение. Слава на Бога! Еми слава на Бога! Това означава, че Словото му е вярно. Ама не искайте лека кола, не искайте голяма къща, защото трябва да я поддържате. За Николай. Значи виждам ретро автомобил от 30-те години на 20-ти век, ама така доста лъскав, хубав, западен, чист. Николай се връща в спомените назад за някои неща, които трябва да ги свърли от ума си. Които му се струват, че това е било големо щастие. За ангел, който е вързан от цигарите. Виждам един мъж, чието ръце са вързани с бяло лъже и някой го дърпа напред. Кажи, ангел не се е покаял. Ние искаме изцеление, искаме освобождение, но не сме се покаял. Живееме си в греха и само искаме Господ да търсиме за хляба и за рибата. Нали Исус казва, търсите ме за хляба и рибата. И отговаряме на брат Христо. За хляба и рибата ли да викаме? Така. Брат Йордан, за който се молим. Да. Първо виждам главата му с отворени очи. Легнал е явно на легло, но не казвам, че е умрял. Само виждам, че са затворени очите му. И отгоре над него има малък дървен кръст с разпятие и един светия над него с орео. Кръста е страдание. Дай Боже да излезне от това страдание. Обаче има и още едно видение. Виждам го да марширува като войник с парадна униформа. Дай Боже да е войник на Господ. Да. За сестра Здравка за изцерение. Значи виждам детско локомотивче, черно парно локомотивче. Чуваш ли сестра Здравка? Не. Некаква играчка там да не е подарена на децата. Едно детенце беше болно на един пастир.
Отидахме да се молим и аз виждам във видение едно слонче. Има ли детето слонче? Има. Може да го донесеш тук? Донесе. Дай един нож. Разпорихме слончето вътре марсоти. Кой му го подари? Ами леля му. Леля му и детето е болно. Разбираш ли? Влакче, ако има, кофата за боклук. Да не спим, а да сме живи, виждам над входа, отвън, на църквата на Булина Ривада, червен кръст. Господ иска да бъдем като червения кръст. Нали, някои църкви казали на Булина Ривада, поне се молят за болни, всички са болни. Нали всички сме болни? Така, за обладаните момичета, 11 годишните, една лисица. Лисица се дяло. Ами лъже ги дявол. Лисица дявола се прави на лисица. Лъже ги. За Пантелей, който разчита на операциите, операции ще получи. За Пламен и неговото семейство виждам едно хоро. Хора, облечени в национални носии, играят хоро. За сватба да ми. Малки са внуците за сватба. Така. Когато се моли за утешение, за благословение, за изцерение, чува се свирка на влак. Локомотива, старите локомотиви, като тръгваха или пристигаха в гарите, свират с свирка. Подгответе се за пътуване. Готови бъдете и всичко това ще дойде. И утешение, и царение, и благословение. Изправете живота си пред Бога и всичко това ще дойде. За Ради и за Иванка виждам един автомобил, който се движи наляво надясно. Лутат се, то наляво, то надясно. Само Исус. Става въпрос, че има едно състезание такова с автомобили, което се казва дрифт. Значи въртат задните гуми, излиза пушеци и такива неща и... И си пречат един на друг. Не, просто такъв вид състезание. И автомобилите не се движат в една посока, ами така се въртат на всяка. Това виждам. Един такъв автомобил за тях. Парзалят се един вид. Да. Когато се моли да бъде пълна милостта на Господа, виждам един летящ изтребител в небето. Военен изтребител. Когато каза от президента до последния човек. До последния човек, да. Когато също се моли да бъдем събудени и чувам жив е той, жив е, и първо си помислих за стихотворението на Ботев, обаче ми се казва жив е Господ. Жив е той, жив е Господ. Да. Така. За Коста и неговите родственици няма мир за нечестивите. Коста да чуе и да се обърнат какво правят. Те се обвиняват един друг, нали, че Коста се занимава с магиосничество, той говори за тъщата си, тя ходи по врачки и ще ядат бой двамата. Ако, дай Боже да не е вярно. Ама факта е, че и двамата ги имат нападения. Имат демонични нападения. И последно за дрехите виждам милосердна сестра. Вярвайте, дрехите ще има победа. Раз, молитвен за това.
Благодарен, че сме заедно. Много здраве от църкви от Сливенския край. Бяхме на три години. За три дена обиходихме около 10 на църкви, а една вече, понеже бяха започнали да уширяват пристройка към нея, вече е покрита, остава вътре да се довърши. Това е в църквата Оризаре. От кое ще читаш? Втора глава? Изпращат много поздрави и ние сме много доволни, радостни, защото всеки ден по 3-4 проповеди посещаване на църквите. Хората искат да общуват, да се посещават. Значи работа има много, но малко работници. Трябва да се молим. Господ, точно това. Молете се на Господаря на жетвата да изпрати работници. Именно това, което трябва да прави църквата. Да се моли за работници и Господарят ще изпрати, защото той обещава, че няма да остави дялото си. Така, ще прочетем втора глава Откровение за третата църква поред, която е... По-високо! Ще прочета втора глава от 11 стих за Пергамската църква от 12 стих до 17. До ангела на Пергамската църква пиши. Така казва той, който има мечът остър и от двете страни. Знае, де живееш, там, където е престол на Сатана. И държиш здраво името ми и не си се отрекал от вярата в мене, даже и в дните на моя верен свидетел Антипа, когато убиха между вас, дето живее Сатана. Но имам малко нещо против теб, защото имаш там някои, които държат учението на Валам, който учеше Валак да постави съблазън пред израиляните, за да ядат идоложертвено и да блудствуват. Така, също имаш и ти някои, които държат подобно на тое учението на николаитите. Затова покай се, ако не ще дойда при тебе скоро и ще воювам против тях с мече, който излиза из устата ми, който им ухо, нека слуша, що говори духът на църквите. На този, който победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче. И на камъчето ново име написано, което никой не знае, освен този, който го получава. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим очи благи, разкрива ни словото ти със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен син,
който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпенията. Той умре заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, а възкръсна за нашето оправдане. Възнес се слава и царува до вечни векове. И ни ти благодарим, Отче Благо, че ти си не разкрил тези истини чрез Твоето Слово и чрез действието на Святи Дух и си ни привзал при себе си и си ни очищил чрез кръвта на Своя възлюбен Син и си ни въвел в Твоето царство. И сега те се молим да благословиш всеки един от нас, да ни дадеш мъдро сила да устояваме в Твоята истина и нашия живот да бъде едно свидетелство за всичко това, което ти си извършил за спасяването на човечеството. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин. До ангела на Пергамската църква пиши. Това е третата църква, която се спомена в Откровение. Започва с един кръг, полукръг от Ефес, Мирна, горе някъде е Пергам и след това слиза надолу. Ако сте запознати с географията, Пергам е в една долина Кайокус, около дължина по 25 км, заградена от три страни, от ридове и хълмове. Той е като столица на дадена област. Завладявана от Рим, Римската империя в 133 година преди Христос. Прочита като търговски център. Там е роден този прочут лекар Галениус. В Пергам се произвеждат прочутите пергаменти. Те оттам идва и името Пергам. Това са финно обработени кожи, които се използват за писане. И върху тези пергаменти е писано и Божието Слово. Ако си спомнете, в едно свое писмо апостол Павел пише на Тимотей да дойде като го посети, да вземе апанджака, грехата, която му трябва за зимата, и книгите, особено пергаментите. Те са били лесни за пренасене, защото се навиват на ролки. И така, пергамент идва от този град Пергам. Какво е обстановката в Пергам? Живееш къде? Където е трона на Сатана. Това е един алтар, посветен на Зевс, който представлява като трон неговото останка се намира в Берлинският музей, представлява като трон алтар на Зевс. Именно това има предвид Христос като съобщава, дето е трона на Сатана. Той е посветен на Зевс, на този езически бог, но не само там. В Пергам е имало статуи на императори. Това е първата статуя, 29-та година преди Христос още, направена в 6 на август, а след това в 6 на Траян към 90 години след Рождество Христово. И те са били там в Пергам само и трябвало човекът да и всеки един трябвало да почете императорите,
като хвърли темен в техните основи и всеки, който отказал да направи това, го угрозила и смърт, може да бъде и убит. И в тази обстановка има един олтар на Ескулап. Това е богът на здравето. И една змия, която се почита, и още ще видите в някои надписи за аптеки една голяма чаша и около нея една змия, която се изизива отгоре. Това е Ескулап. На него са се покланили. И в тази обстановка около Урс живее там църквата, Пергамската църква. Казва, знае къде живееш. Там е тронът на Сатана. Там той пребивава, а ви сте между такива люди, които се покланят на Сатана. И какво казва Христос? Знае де живееш, каква е обстановката, така че дейте се съмнява, че Бог не знае вие къде живеете. Той знае точно какво има, какви са комшиите, какви са отношенията, той знае къде живеем и какво е украшението около нас. Какво е било животът и обстановката на Пергамската църква? Имало николаиди и някои, които лъжи учители, лъжи пророци, които са преподавали учението на Балам. Какво е това учение? Можем да живеем разпуснат живот. Нещо подобно има в Коринтската църква. Ние сме толкова духовни, че тия грехове, които се вършат с нашата тела, те не ни влияят, ние сме над тях. Именно това, да познаят дълбините сатанински. Ние сме над грехът вече, ние сме осветени. Това не ни оказва влияние. Точно това се шири в наше време, че родението от Бога, че който е кръстен, плътта вече не оказва влияние на неговия живот, защото ние сме чисти. Именно това казва, който учеше, какво? Да постави съблазън в Израил. Какво беше съблазънта? Да се еде и да ложето. Това не ни оказва влияние. Ние сме вече духовни хора. Но това, което се предлагаше от Валаам, чрез Валаак да извърши, то е да подведе Израиля, да може да съгрешава. Защото тези идоложертвени жертви са принасени на идолите, а същевременно жените извършат това принасене на жертви и накрая в общото поклонение на тези идоли е да блудстват с тези жени, да ги вкара в град. И тогава ще се разруши светоста. И точно това, което цели Валаам, чрез този съвет, който дава на Валаак, защото той разбра, няма, казва, извратеност в Израиле. Това му беше открито, той разбра това. За да има извратеност, трябва да се мъкне в грях, за да може Валаак да ги побеждава. Ако не са в грях, не може да ги побеждава. Именно този Валаам даде този съвет на Валаак. И след това словото казва, той ви подмами. И трябва заповедта беше издадена от Мойсей да се убие и той. И така, не само това, но и николаитите. Николаитите, това е някои смятат, че това е от прозрита Николай,
дякон, обаче няма исторически факти за това, но николаитите са, че всички са съгласно тези думи на апостол Петър, че сме царе и свещеници, значи ние сме царе и свещеници и никол. Пък защо трябва да има свещеници, като не сме всички царе и свещеници? Именно това е, тези две неща са били в Пергам. И докато църквата в Смирна и в църквата в Ефес са критикували и не са били съгласни с тези учители, то Пергамската църква е само знала, но не ги търпяла. Имаш, знаеш ги, но те са вътре в теб. Не се разграничава. Именно това, което казва този, който носи двоострият меч, който прониква до дух, който ви разделя. Вие трябва да разделите неща, не само да знаете и да си общувате заедно с тях, но да се отделите от тях. Знаете ли какво дава Бог за същността на християнина? Че той е отделен от света. Няма нищо общо с този свят. Живее в света, но няма нищо общо с този свят. Ако си спомните, в книгата Левит се дава описание на чистото животно. Имаше два берега. Първо берегът е, че преживе, храни се преживе. Вторият берег е, че има раздвоено купито. И Господ иска да различаваме нещата в този свят. Вие констатирате факта, че има между вас такива люди, ама ги търпите. А Господ иска да се отделяме от тях. Нямаме общо нищо с тях. Именно това е вторият. Първият берег е животното пасе и преживе. Смисълът е, храни се с Божието Слово и размишлява върху него. Това е първият берег. Вторият берег е, има раздвоена купина. Отделя живота си от света. Светът може да върши много неща, но ти не можеш да ги върши. Ти си отделен, за да приучи, че човекът, който е вярващ, трябва да отличава и да отделя своят живот от живота на света. Бог заповядва практически да придобие този опит, как да различават нещата. И като заповядва, ако се съдиш лозе в дадено място, няма да смесваш нещата. Или ще бъде само с черна гроза, или само с бяло. Не да смесваш двете неща на едно място. Да се научиш да различаваш. А на жените заповядва, като плетеш, няма да смесваш вълна и лен. Или ще бъде само лен, или само вълна, но не смесено. Да се научи да различават нещата. И така християнин има раздвоено. Той се различава. Отделя живота си от света. И така казвам, вие констатирате факта, че има такива люди, ама се не отделяте от тях, не ги изобличавате, не се отделяте от техния живот. И затова има опасност от смесването на нещата и казва, аз различавам моят меч, словото отдалечава, различава нещата и това именно, което трябва да стане в църквата в Пергам. И какво обещава? Който държи чистото слово, какво ще стане? Ще му дам нова манна, специална храна от Бога. Кой беше хлябът на живота? Христос. Не може ви даде манната, а моят отец ви дава манната.
храна, което е специално за духът и се дава от Бога. Другото какво ще им дадем? Псалмопевецът казва, че манът е хляб от небето. Живот вечен и другото специално благословение, което се отнася за само от, за личността. Бяло каланче, на което е написано име, което никой не знае. Това са неща, които Бог ги дава лично за човеците. Това е само за теб. Ти се ползваш от това благословение, но това благословение е специално за теб. И аз съм си читал, защо Бог казва така, защо Бог някой път, това е само за теб, на други ден не се казва. Помните ли си изявлението на апостол Павел, чу неизказани неща, на които на човека не е позволено да говори. Именно точно това казва Христос тук на Иоанн, че църквата в Пергам някой ще получи тези специални откровения, което се е залично за тях, но това е резултат от това, че те ще извършат онова разделение между живота в светът и този живот, който се пропагандира от тези лъжеучители, но те ще отделят от който победи, трябва да се насили, да победиш нещата. Знаете ли какво казва Христос, когато определя служението на Йоан Кръстител и характеристиката за него и какво следва след Йоан? Пророците бяха до Йоан, а след това се благовества и какво следва? И който се насили. Значи ето, човекът трябва да превъзмогне някои неща, които са в неговото старо естество. Който се насили, влиза. И тук казва, който победи, той ще наследи. Не друг. Затова именно това е увещанието, което Бог дава на църквата в Пергам. Вие устоявате. Дори когато се екзекутира този, смятат се, че това е първият епископ, който бил в Пергам, Антип, който е бил ученик още на апостол Йоан Антипа. Устояхте там, знам, вие устоите, но не трябва да търпите и да съжителствате с този свят. Това е, което Бог учи църквата в Пергама, това учи и нас. Знаеш истината, знаеш лъжеученията, не можеш да ги търпиш, нито можеш да съжителстваш такива люди, които носят такива лъжеучения. Трябва да се устоява въпреки всичко. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истина, които ти ни разкриваш. И ти се молим, че благи да ни даваш силата на духът си, да можем при всички обстоятелства да устояваме и да побеждаваме всички страни на лукавият и да бъдем верни до края на живота си. Благодарим ти за всичко. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.